Така, виждам, че вече започват да влизат хора. Здравейте! Ще поизчакаме около 4-5 минути някъде, да могат да влязат всички. Но вече виждам, че започваме да се събираме. Здравейте, хора! За тези, които вече сте тук, а, малко по-късно ще разкажа и за себе си, и за темата всъщност на лекцията. Но отдолу в Zoom секцията може да видите, че има Q&A опция, така че в нея ще може да се задавате въпросите и по време на лекцията или след това ще мога да отговарям също така. Така, добре, виждам, че продължаваме да се събираме. Много се радвам за което. Така че, ако имате някакви въпроси от сега, можете да питате. Ако не, да си ги запазите за след това. Така. Добре, виждам, че започваме да се събираме. Аз направо ще си споделя екрана и лека по лека ще започнем с темата. Тъкмо и да имат време всички хора да влязат в ност. Така, надявам се, всички вече виждате. Споделил съм екран. Така, добре. Така, хора, днес сме се събрали да си говорим за имейл маркетинг или по-специфично имейл маркетинг за онлайн магазини, понеже има няколко различни ниши, може да е за B2B, може да е за cold outreach, за търсене на клиенти, и така нататък. Днес ще си говорим специфично за e-commerce. Надявам се, че тук има доста хора, които се занимават с електронна търговия и ще им е полезно. Лично за мен и за моите клиенти тази лекция ще е доста полезна. По-скоро за тях като цяло. Но така, преди да започнем с самият разговор, първо ще ви покажа за какво ще си говорим днес, а именно ще преминем през въведението или какво е и какво не е имейл маркетинг, понеже има доста митове в тази сфера все още или криворазбрани неща. Какви резултати може да очаквате, как можете да ги постигнете всъщност, какви платформи трябва да използвате за целите си, каква е разликата между campaigns и flows, които са двете основни неща в email маркетинга всъщност и как да започнете. Като там ще преминем стъпка по стъпка през най-важните неща, които всъщност трябва да направите, за да стартирате успешно имейл маркетинг за вашият онлайн магазин. Като верифициране на домейни, създаване на основните автоматизации, кампании, сегментиране и други подробности. Ще преминем през често допускани грешки и една изненада, която сме подготвили към краят на лекцията, за който ще ви спомена по-нататък, въпреки че вече може да загаднете, може да видите загадката, че всъщност ще имате най-вероятно някакъв безплатен одит от наши специалисти. Да, преди същината на самият разговор, в момент само искам да проверя още веднъж дали всичко е окей. Така, мисля, че всичко трябва да е супер. Добре. Да, добре. Така, преди да започнем, първо ще се представя. Именно аз съм лектора, казвам се Алекс Георгиев, занимавам се с имейл маркетинг и автоматизации и съм специалист в Медиапост Hitmail България, в дигиталният ни отдел. Като за времето, което съм прекарал като имейл маркетолог, съм управлявал над 50 проекта, даже в момента може би са още повече, просто не съм си правил статистика в последно време, но са сигурно над 50 проекта в България и в чужбина. Като това, което съм успял да постигна е увеличаване на продажбите на онлайн магазините моите партньори и на агенцията, в която работя, от между 20 и 50%, в зависимост от нишата, разбира се, понеже има ниши, които са доста по-предразположени, други, които са по-малко, но за всеки тип бизнес е подходящо.
като цяло и е препоръчителен. Също така съм бил гост-лектор в Софтуни, където отново съм говорил за автоматизации и за имейл маркетинг. И това е накратко за мен. Започваме с това какво не е имейл маркетинг всъщност. А, Първата най-често срещана конотация е бълк имейли до контакти, които не са дали съгласие и не знаят нищо за вашия бранд, т.е. изпращане просто на масови имейли. Писане на имейли до потенциални клиенти, което е така нареченият cold outreach, или изпращане на просто седмични и месечни бюлетини до базата данни. Така пояснявам, че това всъщност е вид имейл маркетинг, но не е този, за който ще си говорим днес, а именно имейл маркетингът за онлайн магазини. Писането на имейли до потенциални клиенти е, пак казвам, outreach, достигане до клиенти, до нови клиенти. Изпращането на седмични и месечни бюлетини до базата данни е само една малка част от целият имейл маркетинг, реално. Така, какво всъщност е имейл маркетингът? Това е един инструмент за поддържане на ангажираността на клиентите, увеличаване на продажбите и изграждане на лоялност с тях. Тоест, ние благодарение на този канал успяваме да превърнем много нови клиенти в лоялни и в такива, които поръчват 2, 3, 4 пъти или повече, започват да препоръчват бранда и като цяло са доста по-ангажирани с нас. Държим ги по-близо до самия бранд, като им даваме неща от кухнята, например, или постоянно ги обновяваме за нова информация, която се случва от сорта на презареждане, пускане на нови продукти и нова информация, която се случва с бизнеса и така нататък. Това нещо помага дългосрочно и кара хората да се чувстват част с самият бранд. Какво може да очаквате всъщност като резултати от имейл маркетингът? Споменах ви малко по-нагоре това, което аз съм постигал, а именно между 20 и 50% от приходите да идват от имейл маркетинг, като тук включваме автоматизации и кампании и дори и други способи. Също така връщане на стари клиенти или така нареченият Customer Retention. Това е нещо изключително важно, понеже с всяка година разходите за реклама и цената за придобиване на клиент от Facebook или Google става все по-висока, така че задържането на нашите стари клиенти чрез доста по-ефтина платформа, доста по-ефтин инструмент като имейлът, става все по-важен. Друго, събиране на ревюта и отзиви от клиенти. Това е нещо изключително важно, понеже може да се използва след това за тестимониали, за реклами, за сайт. Също така да си направим обратна връзка за качеството на продуктите или проблем с дадена част от нашия бизнес, който можем да подобрим. Също така, увеличаване на средната стойност на поръчката, например, чрез крос-сел. Какво имам предвид в случая? Има доста имейли, като например тези за забравена количка или browse abandonment. Това са автоматизации, за които ще говорим малко по-напред. Като вътре в самите имейли можем да предлагаме съпътстващи продукти или най-купувани продукти, които хората могат да си закупят. И потенциално това доказано увеличава average order value на целия наш онлайн магазин. Това сме го тествали многократно с мои клиенти. Кои платформи всъщност са най-подходящи за имейл маркетинг? Специфично за онлайн магазините, това, което аз съм открил, че най-добрата опция е Klaviyo. Работил съм с всички платформи, които виждате тук. Доста съм работил с MailChimp, с HubSpot също е доста силна платформа, но и доста по-скъпа. Работил съм с също MailerLite, работил съм с Sendlane, с много платформи, с Brevo също и така нататък. Но Klaviyo според мен е най-подходяща, защото просто разполага с най-голям набор от автоматизации, които могат да се правят, най-много филтри, които могат да създадат сегментирането, също така има на друго ниво. Буквално можем да си извадим статистика за каквото си поискаме от нашите имейл абонати. Например, колко пари са изхарчили, кой е изхарчил под 50 лева, над 100 лева, статистика за хора, които са били активни на сайта
последните 100 дни, последните 30 дни и хора, които са забравили количеството последните 80 дни и така нататък. Много, много неща има като цяло. Най-много информация ни дава и е най-юзер-френдли. Така, преминаваме към същината. Надявам се, че тук не скривам всъщност информацията, така ще го изместя. Каква е разликата между кампании и флоуве? Най-просто казано, кампаниите е изпращане на имейли еднократно до нашите клиенти, като това са тип ръчни кампании. В случая ние тук създаваме наш имейл, който може да е, например, дал съм пример тук за черен петък, за Свети Валентин, за някакво презареждане, няма значение. Създаваме цялостното съдържание на имейла, избираме до кого искаме да го изпратим и го пускаме. Тоест, това е еднократен имейл или така наречената кампания. Flows, от друга страна, това са автоматизираните имейли, които се изпращат, пак не случайно се наричат автоматизирани, те се изпращат автоматично до потребителите при определено действие, което се е случило и ние сме задали да се изпрати в тази фаза. Например, изпращане на имейл, когато потребител се запише за нашия бюлетин, когато някой се сабскрайбне от формата в футъра ни или през някое поп-ъпче, автоматично да получи имейл. Изпращане на имейл след като клиент направи поръчка, например, или така наречения post-purchase flow, също забравена количка и още други автоматизации, за които ще споменем част от тях малко по-нататък. И стигнахме до това как да започнете стъпка по стъпка. Всъщност, така, добре. Как започваме всъщност? Създаваме си акаунт в имейл платформата, в която сме решили, че искаме да си правим имейл маркетингът. Споменах ви малко по-нагоре различните опции. Вие може да изберете, разбирате, и MailChimp или освен Klaviyo, може и някоя друга да изберете. Разбира се, да поддържа интеграция с вашия сайт или ако е къстъм сайт, да знаете как да си го свържете. След създаването на самият акаунт, следва интеграция между e-commerce платформата и email платформата, т.е. между вашия сайт и email платформата, която сте избрали. Като тук в зависимост от това платформа, вашият сайт на коя e-commerce платформа е, става по различни начини. Ако сайтът ви е на WooCommerce или на Shopify или на OpenCart, там интеграцията е доста по-лесна, може да стане доста бързо, буквално за няколко часа или за няколко минути. Става много лесно, докато ако е, например, на Magento или някой къстъм вебсайт, става малко по-сложно и се изисква намеса от програмиста в повечето случаи за инсталиране на модули и така нататък. Няма малко повече време, но крайната цел е една и съща. След като е готова интеграцията, правим проверка дали всички евенти и тракинги работят правилно. Това лично ние го правим с всеки наш клиент. Проверяваме всичко дали е окей, защото тракването на датата след това ни е изключително важно, да знаем дали се движим на правилния път. След като сме се уверили, че всичко работи както трябва, си добавяме Branded Sending Domain и си верифицираме DMARC Records. Тези две стъпки, предполагам, за хората, които не са толкова запознати, може да се сторят малко по-сложни, затова съм отделил малко време да ви спомена за тях. Какво представлява всъщност верифицирането на домейн на SPF и DMARC Records. На скриншота може да видите всъщност каква е разликата между преди и след верифициране. Като преди верифициране, ето тук може да видите, че изписва просто имейл изпращача, който е изпратил даденият имейл, от кой сървър изпраща всъщност. След като е верифициран, вече не пише, което автоматично означава, че вие изпращате от вашия сървър. Това всъщност е разликата. Ако вие нямате верифициран домейн, вие автоматично изпращате вашите имейли от домейна на платформата, която използвате, да речем Klaviyo. След като си го верифицирате, изпращате от вашия сървър, на вашия домейн. И защо е хубаво да изпращате от вашия домейн? Защото всичко зависи от вас по този начин. Тоест, ако вие изпращате от
от сървъра на Vue, вие изпращате оттам и всички други потребители на Klaviyo, които не са си верифицирали домейна, също изпращат оттам. Тоест, това дали вашите имейли ще отидат в спам, в promotions или където и да е другаде, зависи не само от вас, ами и от всички други изпращачи, понеже ако те развалят репутацията на сървъра, което много често се случва, неговите имейли ще започнат да ходят повече в promotions или в спам, както и вашите също. След верифицирането на домейна, вече спазването на добрите практики и поддържането на добро деливари на вашия имейл се зависи само от вас. И по този начин можете, пак казвам, да решите много повече на себе си и да не се чудите защо open rate ви рязко е паднал, например. Така, следваща стъпка след верифицирането на домейна, между другото тези стъпки, които ги описвам, ги правим с всички наши онлайн магазини, с много големи брандове, с които съм работил. Буквално това е стъпка по стъпка, през която се преминава. Следващата стъпка е създаване на основните автоматизации. Тук съм описал кои са някои от тях. Welcome Falls с pop-up, Post-Purchase, Winback, Abandoned Cart и Abandoned Checkout, Browse Abandonment, Customer Review и Back in Stock. В смисъл това са абсолютно най-основните автоматизации за един онлайн магазин. Не е просто една забравена ключка, които повечето имейл маркетолози слагат. Какво представляват тези автоматизации? Сега ще минем през тях една по една. Welcome Form с pop-up. Това е така известното поп-ъпче, което се появява на сайта 15, 20, 30 секунди след като потребител е посетил сайта или когато иска да излезе от сайта. Има се различни тригъри, които могат да се сетнат. След като потребител се запише през това поп-ъпче, той трябва да получи Welcome Flow всъщност. Това е поредица от имейли, като първоначално ние ще му предоставим ресурса, който сме му обещали. Може това да е някакъв мистери дискаунт, може да е директно 10% отстъпка, да сме му казали, може да е някакъв гайд, например, също. Предоставяме му самата отстъпка в следващия имейл. Вече може да имаме, например, някаква история на самия бранд и ремайндър, че може да си поръча от нас или да използва ресурса, който сме му предоставили. Това е поредица от няколко имейла, които се изпращат до потребителите. Идеята тук е да се събират нови, свежи имейли за базата ни данни, понеже попъпчето е най-добрият възможен lead generation, който аз съм правил за събиране на имейли. Тествал съм много пъти събиране на имейли чрез различни giveaway, чрез Facebook реклама и така нататък, но за съжаление лидовете много често оттам са доста студени и нямат интерес към бранда да си купуват, а просто се записват заради някакви игри най-често. Докато при поп-апчето сме да кажа, че сме събрали наистина много качествена база и много бързо успяваме да се разширим листите. Въпреки че много хора го хейтват, понеже едва не е дразнещо за потребителите, смея да кажа, че ако е направено както трябва, няма да дразни потребителите, ами по-скоро ще им хареса. Следващият flow е post-purchase, като тук съм го разделил, както може да видите в скобите, на new versus returning. Тоест, ще имаме няколко отделни флоа. Единият post-purchase flow ще е след като някой потребител направи първа поръчка на сайта. Тук ще имаме доста по-голяма пътека, в която ще имаме първо, разбира се, транзакционния имейл, него не го борим. След това ще имаме благодарим, че се присъедини към нашето семейство, такъв тип имейл. След това може да имаме отново някакъв founder story или история за съставането на бранда. Следващият имейл може да е свързан с качеството на продуктите. Може да го попитаме за ревю, ако нямаме автоматизация за ревю отделна. Също така, идеята е след някакъв определен период от време, като минат, например, 30 дни, 40 дни, много зависи дали продуктът изисква презакупване, ние да го потикнем отново да си закупи от нас, като му предоставим някаква персонална отстъпка, понеже вече е наш клиент. Може да му изпратим имейл за последване в социалните мрежи, ако имаме апликация на приложението да се изтегли и много други неща могат да се измислят тук и е много важно тази автоматизация, защото сближава супер много клиентите с самия бранд и дългосрочно работи. От другата страна,
клиентите, които не са нови, те са returning вече. Там можем да го разделим на клиенти, които са пазарували 2 пъти от нас, които са пазарували 3 пъти от нас, които са пазарували 4 или 5 пъти и повече, като тях вече може да ги добавим в някакъв VIP лист и да им кажем, че им благодарим за лоялността и вече ще получават някакви специални предложения или ще се допитваме до тях, когато нещо важно се случва с бранда, защото са ни важни. По много различни начини може да се сетне тази автоматизация. Winback Forward е следващият супер важен фол. Това е автоматизация, която се активира, когато потребител направи поръчка на сайта. Извинявам се. Когато потребител направи поръчка на сайта, но не е поръчвал доста дълго време. Да речем, ние продаваме хранителни добавки. При което да речем, виждаме, че протеинът ни свършва за 2 месеца. Но има потребител, който се е купил от нас, минали са вече 3, дори 4 месеца и не се е върнал отново. Това е потенциален изгубен клиент, т.е. той е поръчал веднъж от нас и не се е връщал отново. С Winback Forward целта ни е да го върнем обратно като клиент. След това ми го докача да е минало някакво определено време и той да не е поръчвал през този период, при което му напомняме обратно за качеството на продуктите. Можем да му дадем някаква по-специална настъпка. Мисля, че в този фол е най-важно да се дава дори някакъв дискаунт. Изключете всички други. Този според мен е най-важен за дискаунт, защото тук наистина целим да върнем клиент, който е потенциално изгубен. Можем да му дадем някаква друга информация, отново някаква по-лична founder story също, или информация за нас и така нататък. В следващите два флуа, Abandoned Cart и Abandoned Checkout, тук целим предотвратяване на забравените колички, като съм ги разделил, защото всъщност забравянето на количката се разделя на два различни етапа. Едното е когато някой просто си добави продукт в количката, а другото е когато стигнеш до чекаута и започнеш да въвеждаш данни. Затова съм го разделил на два вида, като тук отново сплитваме потребителите на нови и на стари. Обикновено са хората, които са поръчвали вече от нас, не им даваме отстъпка, ами просто им напомняме на няколко пъти да си закупят, даваме им някакви предложения за други продукти, които могат да си вземат и така нататък, а на новите хора, които все още не са поръчвали, им даваме отстъпка. Защото считаме, че за тях цената може да е по-голям дилбрейкър, така да се каже. Това са тези два фола, те са доста идентични, просто ги сплитваме, защото са в различни части хващаме потребителите. Следващия фол е Browse Abandonment. Това са вече потребители, които са влезли на сайта ни и са разгледали дадени продукти, но не са ги добавили в количката и не са си поръчвали. Тоест, те са малко по-студени, проявили са някакъв интерес, но все още не са готови за поръчка. Тук им изпращаме продуктите, даваме им някакви други предложения, можем да им пуснем също ревюта на наши клиенти, които сме събрали до момента, отново имейл за качество на продуктите и отново някаква къса отстъпка евентуално може да се пусне от сорта на 5%. Често казвам, този фол е доста подценяван, но често хората са ме питали това, клиенти дори са ме питали, този фол мисля, че не ми трябва, не съм сигурен колко работи, но аз съм имал случаи, в които дори в момента, понеже преди няколко дни гледах резултати на мои клиенти, забелязах, че на голяма част от тях Browse Abandonment фола работи по-добре от фола за забравяне на количка дори, т.е. носи повече продажби от него дори. Така че е доста подценяван флоу, който работи много добре. Следващата автоматизация е Customer Review, а именно тук си искаме оценка от клиента за продукта, който си е закупил. Нищо особено няма тук, мисля, че всеки е наясно, но супер прост флоу, но супер важен също време. И последния флоу от основните е Back in Stock, който може да се сетне. Това много често става с различни интеграции от WordPress, например, който да сигнализира на хората, които са посетили сайта и са видели, че нещо не е налично и са кликнали искам да получа имейл, когато бъде презареден и в момента, в който пуснем в наличност тези продукти, автоматично да получат имейл.
Разбира се, този backend сток може да се направи и на кампания, т.е. автоматично, щом презаредим нещо, да пуснем имейл до цялата база и да им кажем, един от най-търсените ни продукти беше презареден отново. Това многократно го правя и продължавам да го правя абсолютно всеки път, защото работи много добре. Освен при автоматизации и при кампании. Това са основните автоматизации, които правим. Като разбира се има и още други, но да кажем, че те са малко по-адванс насочени, като Expected Date of Next Order или Site Abandonment. Това са вече други фолове, които са за големи онлайн магазини. И разбира се, също можем да ги седнем и да ги направим. Просто са доста по-адванс и носят по-малко резултати. Също така. Така, ето тук сме сложили също някакви примерни пътеки, които сме сетвали за наши клиенти. Просто на пръв поглед да се види какво представлява. Не е нещо вау, супер обяснително. И след самите автоматизации преминаваме към кампании и сегментиране. Малко по-надълбоко ще навлезем в тази част. Така желаната част, именно с изпращането на имейлчета, седмични и месечните нюзлетъри. Така, преди това ще преминем през основните правила при изпращането на кампании. Именно най-честите въпроси са колко често да изпращаме кампании, какви имейли също да изпращам чак толкова. Много хора се чувстват изчерпани от информация, въпреки че далеч не е така в повечето случаи, има какво да се изпраща на потребителите. Колко често да изпращаме кампании. Аз лично съветвам да се започне с веднъж седмично и спрямо резултатите да се увеличава или намаля. Всъщност, много зависи, но ако имате една имейл база от 500 000 имейла поне, преспокойно може да се изпраща веднъж седмично. Вече когато имаме по-голяма база данни, по-добра сегментация и знаем какво харесва аудиторията ни, много често преминаваме към между 1 и 3 имейла на седмица. Пак отново зависи. Не искаме да спамим потребителите. Идеята ни не е просто да има някакъв спам, а да има резултат. Да виждаме, че има ангажираност и има продажби. Най-важното нещо за един онлайн магазин. Какви имейли можем да изпращаме? Тук съм ги разделил на sales имейли, тип черен петък, пролетна разпродажба, великденска, Свети Валентин и всякакви такива. Сещате се. Фидбек, тип можем тук да питаме аудиторията ни за някаква обратна връзка с нашия бранд или да им покажем ревюта от клиенти, по които сме събрали, което е малко по-различно, но също е доста добро. Например, много често ние, понеже имаме база данни от клиенти, където събрали сме си, например, около 20 000 контакта и забелязваме, че около 5-6 хиляди от тях са хора, които никога до сега не са поръчвали, но в същото време са ангажирани с имейлите и посещават сайта често. При тях много добре работи да им изпращаме имейли с някакви UGC креатори или с ревюта на доволни клиенти за дадените продукти. Забелязвал съм, че доста по-лесно ги кара да предприемат действия за поръчка. Engagement имейли, типа последвайте ни в социалните мрежи, в YouTube канала ни, ако имаме TikTok, Instagram и така нататък. Или ако има някакви организирани giveaway или игри в социалните мрежи, също много добре работи. Реално самите канали между социални мрежи, между реклами и имейли, смятам, че трябва да работят в една синергия, да работят заедно. Тогава нещата се получават най-добре. Product Announcement. Това са изключително рядко използвани имейли в България, но хора, когато пускате нови продукти на сайта си, задължително първо известявайте вашите имейл абонати. Това буквално са, както аз го наричам заедно с мой приятел специалист, това са безплатни пари. Защо? Защото ние много лесно можем да хайпнем аудиторията за пускането на новия продукт, да им загатнем малко повече за това. Също така да им след това при пускането можем да им изпратим няколко ремайндъра и няколко имейла за самите продукти. По този начин може да видим дали всъщност продуктът би бил успешен и дали би се харесал от новата аудитория, след като първо тестваме до имейл абонатите ни. Това също е много, много важно нещо. И order, като например, пак казвам, back stock или
Pre-order също, който вече в България работи доста добре и аз лично го правя доста често с някои от брандовете, с които работя. Други правила при изпращане на кампании. Кога да изпращаме имейли. И винаги използват сегменти, за това ще поговорим после. Кога да изпращаме имейлите, това е много относително, честно казано, и много надценен съвет. Лично спрямо моя опит, най-добре работят имейлите, най-много се отварят в през седмицата, между вторник и четвъртък, т.е. вторник, сряда и четвъртък, като най-успешните часове са 11 часа, 1 часа на обяд или вечерта между 7 и 8. Ако ще изпращам имейли в петък, винаги гледам да са малко по-рано през деня, а не вечер, защото хората не си гледат имейлите след 6 часа според мен. Пък уикендите гледам да не е прекалено рано за сметка на това. Но тук мога да ви кажа просто, че е най-добре да тествате, да изпращате в различни часове, да тествате различни subject line, различни заглавия на имейлите и да прецените кое работи най-добре за аудиторията ви, понеже при всеки е различно. Така, друг въпрос е за сегментите всъщност. Много е важно винаги да използвате сегменти. Това е нещо, което се говори непрекъснато, но забелязвам, че не се пояснява достатъчно какви сегменти всъщност трябва да се използват и хората продължават да се изпращат до цялата аудитория. Сега ще поговорим малко повече за самото сегментиране. Как ние сегментираме базата данни на нашите онлайн магазини. Основното нещо, което правим винаги е че разделяме базата на два основни сегмента, които после биват разделени на още няколко различни. Разделяме ги на първо сегменти, до които изпращаме имейли и сегменти, които изключваме от получаване, които не искаме да получат даденият имейл всъщност. И тук може да видите как изглеждат сегментите, до които изпращаме всъщност. Най-просто казано, момент само, да, най-просто казано, имейлите, до които изпращаме, разделяме сегментите на още два отделни вида, а те са клиенти и проспекти. Клиенти са хора, които са пазарували от нас поне веднъж, а проспектите са хората, които не са пазарували до сега никога от нас. И сега мога нагледно да ви покажа през Klaviyo сегменти, които сме правили за някои мои магазини. Така, напишем Customers, така да. Сега може да видите нещо тук. Ето тези 4 сегмента с звездичка, които съм отбелязал, са основните, които правим за изпращане. И има още други 4 основни, които ще ви покажа. Така, тук може да видите Customers A, B, C и D. Каква е разликата между различните къстъмъри всъщност? Това всичките са хора, които са поръчвали от нашия магазин. Но ги разделяме на Customers A, които са хора, които са пазарували от нашия магазин и в същото време са били ангажирани по някакъв начин с нашия бранд през последните 30 дни. Тоест, това са най-топлите лидове. Това са хора, които вече са пазарували и са ангажирани с бранда. Customers B са хора, които отговарят на същия критерии, но са били ангажирани последните 60 дни по някакъв начин. Тук може да видите и сетъпите, които сме сложили. Customers C са хора, които са били ангажирани последните 90 дни и Customers D 120 дни. Разбира се, може да се направите са по-нататък и други къстъмъри. Например, ето тук аз съм си направил Customer C за хора, които са били ангажирани поне веднъж по последните 365 дни. Тук са много по-студени лидове, съответно. Голяма част са по-студени. Това е едната част от сегментите, които ние използваме за изпращане и другите са проспекти. Отново A, B, C и D. Тук отново са хора, които са били ангажирани с нашия бранд последните 30, 60, 90 и 120 дни, но нито един от тези сегменти тук не са хора, които са поръчвали от нас. Така ги разделяме и спрямо важността на имейла, който изпращаме и си избираме до колко по-голяма аудитория искаме да пуснем. Например, ако е някакъв имейл за последите ни в социалните мрежи или, например, не знам, измислям си представяне на някакъв продукт, може да изпратим примерно до Customers C, които са
обхващат всички тези три сегмента. Ако имаме някаква голяма разпродажба, ще искаме да изпратим до всички, т.е. до Customers Z или до абсолютно цялата аудитория. Или също въжи с Customers. Така, нека само да се върна на презентацията. Така изглеждат накратко сегментите, до които изпращаме, които правим за нашите онлайн магазини. Как изглеждат сегментите, които изключваме от получаване. Много ще изляза от презентацията, за да ви покажа. Така, ето това са всъщност сегментите, ето тези 5 сегмента са, които правим за онлайн магазините и ги изключваме от получаване на имейли. Те са хора, които връщат пратки. Тук съм си сложил тригър, хора, които са върнали пратки поне 2 пъти overall time. Хора, които са неангажирани с нашите имейли, т.е. получили са поне 10 имейла и са отворили или кликнали 0 от тях и в същото време са абонирани. Не искаме да спамим хората със съдържанието ни, след като те не искат да го получават. Това ни смъква много open rate и дразни потребителите. Те може да са си клиенти, например, обаче да не си ползват почтата. Затова ги имахме от тук. Хора, които са получавали твърде много имейли, т.е. които са получавали над 3 имейла през последните 4 дни. Това го разбираме като голямо количество и ги изключваме от бъдещи имейли, които пускаме. Хора, които са unsubscribe-нати и хора, които са баунснали. В повечето случаи това са имейли, които са грешно въведени на чекаут или на поп-ъпчето ни и т.е. при самото изпращане на имейл излиза един ерор, но ако не ги махаме по този начин, всеки път, когато изпращаме имейл, той ще се опитва отново да изпраща до тях, което не е добре за нашето деливари. Това всъщност имаме и някои други сегменти, които използваме. В момент само да вляза в един друг акаунт да ви покажа. Така. Ето тук може да видите, имаме също Sunset сегмент, т.е. хора, които изобщо не са били ангажирани по никакъв начин с нашия бранд 180 дни. Хора, които са активни в имейла за забравяне на количка или в Browse Abandonment, също ги изключваме от получаване. Защо всъщност ги изключваме? Понеже те вече са си наумили да си купят нещо и така или иначе ще получат фола за забравяне на количка няколкократно. Няма нужда да ги спамим с кампании, обикновено дразни. Хора, които са поръчвали последните 20 дни, също много важно. Ако съм си поръчал нещо преди 2 дена и на третия ден започна да получавам имейли за някаква грандиозна разпродажба, която има на сайта, много често ще се издразня и ще се почувствам прецакан. И дори да не е разпродажба, аз вече съм си поръчал и да получавам имейли, в които ме карат да си поръчвам отново, при положение, че съм си дал парите преди 3 дена, не е приятно. Така че това е нещо, което дразни потребителите, е също важно да се отстранява. Накратко, това са имейлите, всъщност, които изключваме от изпращане. Доста са. Между другото, всеки един от вас ще получи презентацията след краят на разговора, за да може да си черпите информацията, а и също така и самият разговор ще го имаме на запис. Така че ще можете да се възползвате от него. Така, често допускани грешки в имейл маркетингът. Най-често допусканите грешки са използването на прекалено много емоджита, което тригърва много често спам филтъра. Слагането на повече от... Аз имам правило, не използвам повече от 2 емотиконки в имейл и една емотиконка в заглавие на имейл. Писане с caps lock лично на мен ми е много дразнещо и прекалено агресивно в повечето случаи. Затова не се разбира добре от потребителите. Също липсващи филтри и грешно настроени автоматизации и поп-ъп форма. Самите автоматизации, за които си говорихме по-рано, те са доста. И също така е много важно да се сетнат правилно, защото автоматизациите веднъж настроят ли се да работят правилно, те ще носят резултати дългосрочно. Може би половината поръчки от имейл маркетинга ще ви идва само от тях. Затова е много важно да са настроени правилно, за да ви е мир на главата и да се наслаждавате на добри резултати и дългосрочно. Използването на изображения, които са над 1 мегабайт. Това е много често допускана грешка. В идеалния случай снимките трябва да са под 500 килобайта.
Защо? Защото много бавно зареждат в почта, когато си отворите самия имейл и много често, ако сложите две-три снимки най-отгоре в самия имейл, някой кликне и му излиза един бял екран буквално. И той се чуди какво става, докато му зареди примерно след 20 секунди. Затова е хубаво снимките да са максимално малки, за да зареждат бързо на потребителите. Изпращане на имейли прекалено често при нисък open rate. Ако виждате, че аудиторията ви не се кефи на съдържанието, не ги спъвайте с прекалено много имейли, по-скоро сегментирайте на по-ангажирани имейли, т.е. ако пращате до 80% от базата си и имате под 20% open rate, започнете да изпращате на 50% от базата, например. И изпращане до цялата аудитория, за което си говорихме по-рано. Никога не се изпращат имейли до цялата аудитория. Винаги можете да направите някакъв сегмент, в който да изключите контакти или да ги разделите на мъже и жени, на нещо друго. Никога просто не изпращате до цялата аудитория, няма смисъл. Винаги има нещо, което да се сегментира. Тук може да видите и ресурси, които препоръчваме. Като ще мина през тях набързо. Първият ресурс е Subject Line Tester. Това е много яко ресурсче, между другото, защото тук можете да си тествате различни заглавия, дали са успешни. Например, ето тук даже като скронете малко по-надолу, може да видите някакви потенциално добри заглавия. Просто в търсачката пейстате някакъв subject, който искате да използвате, кликате тест и тук ще ви излезе всъщност самият резултат на Subject Line. В случая тук казва, че това заглавие е много добро. И малко по-надолу като скроните, то ще ви каже кое всъщност е добро като практики. Всъщност, ето тук, например, не е хубаво subject да има повече от 6 думи, повече от 40 знака. Какви са недостатъците също на този subject? Пише, че няма helpful words. И ето тук може да видите всъщност кои са тези helpful words и да ги използвате в subject си. И всякакви други неща може да се тестите. Аз винаги го минавам, когато спращам някакви имейли. Така, Mute е следващия ресурс, който препоръчвам. От тук може да си вземате много бъчна информация за различни имейли, които да пускате. Да речем, искате да изпращате имейл за... Така сме тръгнали за Black Friday. Просто ще го напишем в търсачката, въпреки че тук може да търсите и по брандове. Пишете си просто ключовата дума и ви излизат най-различни предложения на много големи брандове, които са правили различни кампании. Може да се вземат съответно много полезни идеи, които да използвате на вашия онлайн магазин. Следващите два ресурса са платени. Имейл Библия. Това е, така да се каже, един чеклист за имейл маркетинг, който може да използвате при стартирането за вашият онлайн магазин. И Ecom имейл календар кита. Това всъщност е имейл календар, който ви дава най-различни кампании, които може да използвате, различни идеи отново за изпращане на имейли, за сегментиране. Сегментирането е подобно на това, което аз ви обясних. Също така имате идеи за sales, когато пускате някакви кампании, какво трябва да правите за дизайни и така нататък. Това са неща, които аз съм тествал заедно с мои други познати специалисти и работи доста добре. Така, и стигнахме до краят, където мога да обявя, че от MediaPost ще направим безплатен одит и консултация за всеки един от вас, който присъства в тази среща или гледа записа. Като това, което може да направите е да се свържете с нас. Може от тази контактна форма, може от този имейл да ми пишете или от телефонния номер, може да се снимате и сега също, за да се свържете с нас по-късно. Като си запазите безплатен одит, ние ще ви прегледаме вашия сайт, ще се чуем, ще анализираме какво сте правили до момента, ако изобщо сте правили имейл маркетинг и ще ви дадем предложения какво всъщност можете вие да направите като следваща стъпка да предприемете. Това бих казал, че ще е доста полезно, защото имаме специалисти, които са работили с много големи брандове, постигали са много добри резултати, визираме себе си в случая. Така че е нещо, от което препоръчвам всеки, който може да се възползва всъщност. И това беше всъщност накратко.
Тук може да видите всъщност малка част от клиентите, с които работим. Работим с някои доста големи брандове и то дългосрочно. Да бих казал, че с по-голяма част от клиентите ни сме по-скоро партньори, отколкото само клиенти. Така че това е накратко за самата презентация. И ще погледна дали случайно имаме някакви въпроси в Q&A секцията. Надявам се, че е било интересно за всеки един от вас. Може да напишете дори в Q&A секцията, дали сте били доволни, как ви се струва. В момент само да проверя. Така. Добре, виждам един въпрос в момента. Какво ти е мнението за изпращането на image-based имейли? Аз лично съм привърженик на използването на image-based имейли, но има една уловка, понеже в имейл средите се говори, че не е окей да се изпращат имейли изцяло с изображения. И да, това е така отчасти. Аз не изпращам имейли, които са изцяло с някакви снимки на модели или на продукти, без никакъв контекст. Не, това, което правя аз е, че работя с добри графични дизайнери, които изработваме наистина доста красиви имейли като те са цялостно визуални, PNG визии, които ги слагаме при изпращането на имейли. In general, ако изпращате имейли изцяло с изображения, това много често тригърва спам филтъра. Това, което ние правим от MediaPost е, че си имаме скриптиран код с текст, който слагаме най-отдолу в имейла, който е общо взето едно много дълго копи, което се скрива в самият имейл. Като по този начин заблуждаваме имейл провайдера, всъщност, че едва ли не имейлът ни има много дълъг текст. Всъщност той е изцяло image-based. Image-based имейлите са хубави, защото да речем, мисля, че над 50% по статистика от хората използват черен режим на телефона си. Тоест, когато ние изпратим един имейл на светъл режим, ние го виждаме по един начин, а на тъмен по съвсем различен. И понякога се скриват неща като лого, като текст, става малко по-нечетим или някакви други снимки. Затова при image-based имейлите това по този начин не вреди нито на деливерито, нито на user experience. Така, надявам се, че този въпрос е бил полезен. Така, добре, имам друг въпрос. Коя ми е най-успешната имейл кампания за мой клиент? Най-успешната ми имейл кампания за мой клиент я направих всъщност миналото лято ми беше най-успешната кампания, която успях да я повторя по подобен начин преди няколко месеца и тя беше за рожден ден на бранда. Всъщност, бранд, с който аз работех, спортен бранд, имаше годишна от създаването си. И стратегията, която всъщност направихме е, че няколко дни преди преди пускането на разпродажбата, затворихме целия сайт. Сложихме един черен надпис на сайта, че затваряме до определена дата, вече забравих коя е. Казахме също така на имейл абонатите, че сайта ни е затворен, но те като наши сабскрайбъри ще получат достъп до нашата разпродажба за рождения ден 24 часа по-рано. Тоест сайтът ще продължи да е затворен за всички, но те ще получат достъп по-рано. Така, по този начин подгряхме аудиторията и 24 часа по-рано, когато дойде деня, пуснахме имейл до базата данни, пуснахме им по-ранен достъп. И резултата беше, че още през първите 2 дни от разпродажбата, т.е. на пресейла и в първия ден на разпродажбата, ударихме мисля, над 30 000 ревеню, като това беше дори над 60-70% от цялата разпродажба като оборот.
Тоест, ние още на първия ден от официалната разпоредба направихме 70% от поръчките, което беше брутално силно. Най-силният ден от създаването на бранда беше. Това се опитахме да го повторим сега с една пролетна голяма разпродажба, която направихме отново със същия бранд и сработи наистина много добре. Така, как да проверим как изглеждат имейлите ни в тъмна версия? Има ли някакъв инструмент за тестване? Това се прави просто като си пуснете тест имейл на вашата почта и проверите с вашия телефон. Вие с вашия телефон много лесно можете да смените самият режим на телефона, дали да е бял или тъмен режим. И просто проверявате. Това е начинът, който аз използвам. Така, има ли някакви посредствени проценти на кликване, по които да се ориентирам, че кампаниите се справят добре? Дали има някакви определени проценти, към които да се гоним? Много зависи от бранда. Това, това е което мога да кажа. В повечето случаи гоним над 1%. В смисъл, минимум 1% клик рейт искаме да имаме на нашия акаунт, но наистина много зависи от нишата. Спрямо моите клиенти аз мога да кажа, че са между процент и половина и 6-7% клик рейт средно правят, което е много голяма разлика. А, така че наистина много, много, много зависи. Например, имаме клиент, който е туристическа агенция, при който кликрейта просто пръска. В смисъл, абсолютно всеки имейл има над 5% кликрейт, имали сме и такива с 10-15% кликрейт. Това става въпрос за CTR от над 30-40%, което е брутално добре. И сме имали също време клиенти, които правят по процент и половина кликаемост. А, Това са, в случая мога да кажа, че са клиенти за продаване на ръчни багажи бяха и отново за хранителни добавки. Там кликрейта беше такъв една идея малко по-нисък, но в крайна сметка гледаме продажбите. Така че ако имате над процент и половина, няма от какво да се притеснявате. Така, Светла Василева пита, какви може да са причините за понижаване на CTR? А, хм. Причините може да са лошо сетване на call to action в имейлите. Има си добри практики, например, хубаво е всеки имейл да има call to action, който да е видим още при самото отваряне на имейла и да не се налага на потребителя да скролва до най-долната част на имейла, за да види, например, бутона. Може да е просто неангажиращо съдържание също, което да не кара абонатите да кликат. Ако се изпращат едни и същи имейли непрекъснато на потребителите с едни и същи продукти или не много различни теми, е нормално на тях да им писне и да не кликат. Въпреки че от сега мога да ви кажа, че CTR всъщност през 2024 година е най-важната метрика за измерване на успешни кампании. Не е open rate, нито click rate. Причината всъщност е заради Apple privacy. След регулациите, които въведоха Apple, ние не можем да знаем какъв ни е реалният open rate на всеки имейл. Тоест, ние ако изпратим една кампания и пише, че имаме 20-30-40% open rate, това винаги е грешна цифра, защото ако има хора, които са кликнали, че не желаят да си предоставят лични данни, информация и така нататък, ти като изпратиш имейл на този човек, то излиза автоматично, че го е отворил имейла, без дори да го е погледнал. И в последствие този човек дори да го е отворил наистина имейла, ние няма как да сме сигурни, че го е направил. Затова open rate вече не е надежна метрика. Хубаво е да го поддържаме в едни здравословни граници, наистина поне 25-30% open rate за среден за акаунта. Но CTR ти е най-важен, защото той ти определя наистина как е ангажираността на имейлите. Това е по-интересно съдържание, по-добра сегментация, по-добро слагане на CTR-ите, на call to action, извинявам се. Това са потенциални неща, които биха оправили CTR на вашите имейли. И така, ще си отбележа
имейлите, които съм отговорил. И така, добре. А, не съм сигурен между другото дали някой иска да си запази контактите ми, но не е успял от презентацията. Може и в Q&A да пише, аз ще му изпратя някакви контакти. Въпреки че най-вероятно утре ще получите още имейл с презентацията и с записа, но все пак може да ги имате в предвид. Ще изчакам още няколко минутки да видим дали има други въпроси и в противен случай направо ще затварям. Надявам се е било полезно между другото за всички вас. И така. Добре. Ами така, като гледам, няма още въпроси. Въпреки това ви благодаря за активността. Надявам се, че ви е било полезно и ще очаквам някой от вас да се възползват от нашето предложение. Така че ви пожелавам хубава вечер и благодаря на всички, които се набиха да останат до 8 часа във вторник, да си говорим за имейли, вместо вече да си пиват питието и да си почиват. А, така че пожелавам ви хубава вечер и това беше всичко от мен.